Здравейте, и днес ще ви покажа как да качите епизод в YouTube, ако искате да ставате ютубъри. Разбира се, първо си пускате играта, тогава приложението, с което снимам аз, е Mobizen. Избирате играта и с което влизате в YouTube. Зарежда ви и искате ето тук отгоре на къщичката, дето пише начало, под това начало, искате вместо къщичката има огънче, има такова, вие цъкате човечето, което си влизате в моите видеоклипове. Ако нямате канал, просто цъкате тук на празното име, ето, и цъкате плюсчето и си правите. Като цъкате тази стрелкичка и под нея линия, избирате съответният епизод, на който ще качате. Аз бях снимал епизод на Faily Breakers. И ще го кръста Faily. То ми го поправя. Виждате колко ми е трудно. Вместо тук искам Faily. И искате тази стрелкичка, чакате да се качи. Остават около 9 минути, 10. Но на това не му вярвайте, то не е истинско. Както виждам, 100 и нещо клипа. Все още не съм видял колко, но молям ви, ако не искате да спирам да качвам клипове, абонатите ми да станат колкото се може повече, и лайковете, и коментарите. Защото аз просто не мога така да снимам без нито един коментар. Аз просто си правя клипове и така на вятъра и И затова, айде, чао.